Здравей! Днес ще ти разкажа за нещата, които трябва да направиш преди да заминеш в Белгия като сезонен работник в селското стопанство. Сезонната работа е свързана основно с бране на плодове и зеленчуци. В Белгия сезонните работници могат да работят ограничен брой дни. В зависимост от растителната култура, максималният брой дни е от 50 до 156. Гражданите на Европейския съюз не се нуждаят от разрешително за пребиваване и работа. Необходимо е да имаш в себе си паспорт или лична карта, банкова карта и европейска здравноосигурителна карта. На работодателя си ти трябва да представиш декларация за пребиваване не по-късно от деня, на който се извършва първото плащане. За да намериш подходящата работа за себе си, можеш да използваш портала ЮРЕС. Гражданите на държави извън Европейския съюз се нуждаят от разрешение за пребиваване и разрешение за работа. Твоят работодател трябва да подаде молба за единно разрешение за пребиваване и работа в отдела за икономическа миграция на региона, в който се намира. След издаване на разрешението, ти трябва да го представиш в Белгийското посолство или консулство в родната си страна и да кандидатстваш за виза Д. Информирай се за възможните ограничения за влизане в страната, свързани с пандемията от COVID-19. Може да се изисква да представиш доказателство за пълен вакцинационен цикъл или за отрицателен тест от COVID. Работодателят ти трябва да възстанови твоите разходи за пътуването от мястото ти на настаняване до работното място. След като пристигнеш в Белгия, трябва да се регистрираш в общината по местоживеене в рамките на 8 работни дни. За повече информация и адреси за контакт, за помощ и съвет, виж по-долу.